Здравейте, VBOX 7, аз съм OPGDON на 95.0 и снимам клип за профила Only4GamersTV. Така, тук ще качваме общи клипове тук, на всякакви игри. Разбира се, повече на Minecraft, защото в момента играем основно тази игра. Очаквайте клипове от всички в екипа. За сега сме OPGDON на 95.0, аз, Ивани 99, Minecraft World и Guitarzo. Очаквайте клипове от нас четиримата в този профил, а също проверявайте и отделните ни профили. Там също ще продължаваме да качваме клиповете си. Така, това беше едно кратко съобщение, първи клип в този профил. Дано ви хареса, ако ви е харесало, дайте едно плюсче за новия профил. И това е. Довиждане.